Здравейте, драги слушатели и зрители на Канал 4 в сезон 2 на а, подкаста, който записваме в защита на критичното мислене и гражданската активност сред моите хора в България. В а, днешния епизод а, ще си говорим с Рада Бонева а, на темата за екоактивизма. Ще кажете откъде е този екоактивизъм и аз ще ви отговоря, че вече имаме 4 рубрики, ако не сте чули първия епизод в рамките на които а, ще се фокусираме върху теми, свързани с различни аспекти от обществото. Екокаст, от който ще е част на настоящия епизод, а, ще се фокусира най-вече върху теми, свързани с опазването на околната среда, кръговата економика, също така опазването на, на дивите животни, защитата им, а, климатичните промени и. Други свързани с думата еко, а, която а, от латински се свързва с а, средата, а, хабитата, а, рада на предварителния разговор, сподели дума също. Ам, както както а, много пъти съм казвала, съм човек, който обича природата, така че а, може би не е нищо чудно, че, че съм тук и. Ам, ще си говорим на теми, които са ми любими, а още повече и на моят, а, моят гост. Ам, ще започна с това, че Екокаст ще се фокусира върху гости, които а, не само на теория разбират дарени концепции, но и на практика също са имали. Ам, Някакъв досек до, до тях а, в, в своето ежедневие, било то като учени, било то като практици, няма значение. А, ще кажете защо избрахте рада? Рада вече има пет епизода в други подкасти, и аз ще ви отговоря, че избрахме рада, защото а, начина по който тя комуникира в а, пространството в социалните мрежи. Просто резонира на начина, по който ние си представяме да се случват епизодите при нас. А, и резонира на начина, по който виждаме екоактивизма като една така по-смут по или, как да кажа, по-омекотена концепция, отколкото а, тя понякога се възприема в обществото. А, още две думи. Uh, рада ми от, може би от един от любимите инфуенсери. Защо? Защото знам, че тя не харесва тази дума. Защото, uh, защото и двете с нея явно не сме хора на модата. Аз никога не съм по човек, който се облича с най-новите дрехи. Но uh, винаги съм била човек, който много е обичал природа. Тоест, това нещо за дете не ми би е било никога приоритет, но пък ще засигна темата от, от екогледна точка малко по-късно в разговора. А сега ще оставя и тя да се представи, разбира се, с няколко а, а, думи и да ви каже с какво всъщност е ангажирана в своето така динамично ежедневие. Благодаря ти за това представене. А, изчервих се, не знам ако се личи, но вътрешно, поне съм се изчервила. А, много ми е интересно винаги другите, как, а, как ме виждат. А, защото човек а, така м не винаги е обективен за себе си. А, както обичам да казвам, аз нося много години подмишниците под си и а, всичките много си ги обичам. От коя гледна точка искаш да знаеш? А, ми може би да започнем за с блога и, и инстаграм канала, които са доста известни. А, такав, да, цялата, концепцията на днешния разговор а, ще се представя като блогър и По-известна <laughs> по съм в интернет като тривчип. Се питат ме какво значи, няма точен превод, просто е игра на думи от Thrift Shop, западния еквивалент на магазините за дрехи и стоки втора употреба и а, шип думата за единствено множество на число на овца, което е любимото ми животно, откакто се помня. А, блога го създадох вече преди 5 години, съвсем скоро ще станат 5 години, направо не мога да повярвам. А пък естественото му продължение е подкаста Радини вълнения с, с всичко, което ме вълнува, което е основно екологични теми. Не звучи ли супер <laughs> яко Радини вълнения? Още като го чух първия път и сетих точно за, за Рада от подилото просто и а, аз помням, че и а, в автентичност те представиха по подобен начин, ако не се лъжа или в а, 2200 и с абзац от подилото буквално, <laughs> което беше много впечатляващо за мене. Но, да, извинявай, ще те Да, нищо, и онзи ден ме попитаха пак гостувах в едно радио предаване отново за радените вълнения. Миналата година пак покрай а, годишни на, на Вазов, а, пак ме потърсиха, явно е такова, запомнящо се. То до някъде е свързано с Вазов, до някъде е. А, така, аз го обясних и тогава, но май не съм го споделяла другаде, че а, като малка много бръщолевех и баща ми търчеше след мене с един диктофон. На него му казваха ники документа и ходеше навсякъде, всичко документираше. Той беше журналист. И а, касетките с мои записи се казват ради ни вълнение okay, <laughs> едно, 2-3-4. Окей, имаме нещо <laughs> ново. Това е много яко, супер! Така супер. че подкаста реших, че ще бъде като трибют на. Онова време на семейството ми и на тази взаимовръзка, която тече mm -hmm. Mm -hmm. някъде тънка тънка такава линия. А, и всъщност подкаст, да, основно към тези в теми се фокусира, вече над две години го правя, чисто самичка и. Беше просто естествено продължение, тъй като усетих, че блога не ми е достатъчен като форма на изразяване и, и социалните някъде. мрежи. Ами, да, все пак текстовия формат е доста ограничаващ. А, той дава естествено много, има страшно много предимства, но все пак, когато имаш нужда от още нещо, и това не е YouTube, да. Тип влогване имам предвид. Да. Ютуб да. може да се използва за много различни начини. Абсолютно. Добре. Аз ще премина към един от, една от първите ни така микротеми, така да се каже, кои, които ще поговорим. Както ви казах, Рада не е типичен инфлуенсър. Рада е много специфичен инфлуенсър. И всъщност нашата идея на подкаста на канал 4, да ви припомня, ако не сте слушали епизоди от сезон 1, или пък ако ви е интересно какъв е този канал 4, е да провокираме малко повече критично мислене у младите хора от една страна и от друга страна да ги замислим след това критично мислене как се стига до действието, което е до някъде граждански активно. Тоест е класифицира като граждански активизъм а, и в тази връзка а, ми се иска да, да поговорим, може би, малко с рада на тази тема. Вие, разбира се, можете да, да видите всичките нейни канали и съдържанията, които тя е създала. За мен подкаста е... А, м така, предс представите Място за представяне на хора, които а, имат още, още една гледна точка на, на нещата. А, така че а, ние като един подкаст, който си, си се подкрепя с други подкасти, подкрепяме със сигурност този на, на радата, да се върна на, на критичното мислене и гражданската активност. Всъщност, подготвяйки епизода с а, дамата, с която ще говорим, а, си говорихме за Рада и, и как тя а, има две много интересни а, качества и позиции. И ни стана много интересно как успява да ги балансира, понеже блога е с много-много различни теми. И от една страна тя има м, твърда позиция по дадени въпроси, а от друга страна успява много добре, поне по наше мнение, това, което сме израмеляли от страни, забелязали, да. да страни, е, че успява много добре да обира между различните м, така, личности, било то нейните последователи в Instagram, и било то личности, които е срещала. Uh, по пътя си в, uh, може би, работен, може би неработен плани различни uh, и да, някакси да обира нещата по начин, по който да, да не ги а, uh, пресилва. Това ни беше, това едното наблюдение с, uh, uh, с, Киви. Ще се запознаете с нея съвсем скоро. Та, uh, а, ми към те, Прада, е в контекста на гражданската активност, наистина как, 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 успяваш да, да, да може би балансираш или по-правилната -по дума е да комбинираш ролята от една страна на човек с твърда позиция по темата и от друга страна на добър лобист между различните лица, които се интересуват, искат да навлязат в екоактивизма като цяло. Mm -hmm. uh, това, което и разбирам от uh, въпроси, uh, не знам защо, като пример, не знам защо, но като първи пример ми изниква, например, Правили сме епизод с моя приятелка на тема Палмово масло. Доста противоречива тема, много а, успорвана и хората си казват и как Палмовото масло, то е бича на 21 век, насякъде е. Това е причината, американците, нали, дъра бъра, сточа да. дъра. Обаче, като се опиташ да погледнеш нещата отстрани, да, аз гледам да консумирам храна, която е лишена от такова съдържание. Просто се старая да водя по-здравословен начин на живот. Но знам, че дадени общества някъде по света се издържат от това нещо. От, и от други продукти, които са също толкова противоречиви. И си казваш, добре, това тази индустрия няма да спре да съществува. Това, че аз не си купувам. Едни буркани с едни неща, не значи, че <ръкъв> другите хора не си ги купуват и не ги обичат. Но, какво можем да направим? Така че тези хора да бъдат защитени, така че тези хора да получават адекватно заплащане, така че а, добива да бъде устойчив и да не се сече половината джунгла и половината гора на планетата, за да се добиват още и още продукции, защото търсенето нараства съответно трябва и добива да И а, ако се ограничиш да мислиш праволинейно и казваш палмовото масло е виновно на всичко, просто го давам за пример, да. а, докъде ще стигнем? Ограничаваме се и сме буквално конеска паци. А, опитваш се да видиш по-широката картинка. Да, много често в екосредите се опитват да ти вменят вина, за това, че, например, потребителят е виновен. Или обратното. Има друг тип хора, които казват, че само големите индустрии са виновни. Но всъщност истината е някъде по средата, защото в крайна сметка в тези големи индустрии кой работи в тях? Те не работят, роботи все още, работят човешки същества, <laughs> да, които имат още. семейства, които имат синове, дъщери, които имат също някакво растешна на осъзнаването на, на, мислен, на начина на мислене. И се надявам, че с а, диалог и с, а, с. Комплексна е тази тема, но мисля ми беше, че трябва да се погледне а, в по-широкия спектър. Не само да гледаме собствената си паничка <сък> и да знаем, че <сък> както от нас зависят много неща, така и не всичко <сък> зависи от нас. Но ако се обединяваме. Можем да постигнем <сък> повече заедно. Да, абсолютно. Ам, добре, Ам, аз бях чула всъщност от. Точно от епизода, в който ти разказваше за, за твоя последовател, която ти е писала в Инстаграм, в за четенето на книги конкретно. Този случай нямам как да не го забравя. Да. Но мен лично ми направи впечатление, защото аз също съм човек, който си купи електронна книга и все още не мога да свикна напълно с това да чета от нея. Понякога е чисто от практична гледна точка да взимам за себе си, защото тежи по-малко, по-малко място, mm -hmm. заема и така нататък. Но. Това ме навежда на, на мисълта за а, така хората, които те първа а, точно те първа навлизат и, и имат някаква като че ли, идеалистична представа за лоу хора, които се стараят да генерират по-малко отпадък. А, и, и в крайна сметка тази представа се оказва несъвместима с реалността. Нали, Съжда, ако искаш да разкажи, ти за този случай. Да, не, а, да, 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 да. ще стигна и до него, но а, правилно насочваш към това low waste, защото масовото а, послание е zero waste. Нулеви отпадъци, нулата, перфектната. А всъщност, какво е? Нулата е много трудна, постижима. И. Ам, непопулярно мнение в екосредите всъщност е. Точно преди години имаше едни жени, които ходеха с налява надясно и с YouTube и не само, разнасяйки буркан, в който имат отпадъците си от последните Една, две години, примерно, mm -hmm. който вътре имаш а, етикети на дрехи или някакви блистери от инцидентни лекарства, които ти се наложи да използваш, или примерно а, лепенката при чекиране на багаж, защото трябва да пропътуваш до другия край на света. Да речем. Да, да. И а, хората, дали на подсъзнателно ниво, дали абсолютно съзнателно си казват е. Ма, аз не мога никога да постигна такъв буркан. Това, това изобщо не звучи като нещо, което аз мога да направя. А, окей, за един месец може с много усилия да. да се случи. Но за цяла година, да бъдем реалисти, ситуацията е различна. Всеки има различен начин на живот, има а, различни продукти, ко които потребява. И тук говорим пак за физическото измерение на буклуците. Има хора, които се акцентират твърде много върху самото измерение на физическия отпадък. Не, аз мога да ям най- гадната храна, да речем, фастфуд, защото тя идва примерно без опаковка, ако я просто я грабнеш на улицата. Ама в един момент за тебе е по-важно да се храниш с по-качествена храна и да вложиш по-хубаво горило в тялото си, отколкото а, да хапнеш нещо, което просто е без опаковка, да речем. Mm -hmm. Mm -hmm. А, и и нещата да се променят, така че то е въпрос на начин на мислене. А, и ти вече забрах откъде тръгнах. Припомни, ми, моля. А, ами а, да, говорихме за, за идеалистичната представа очите на новопостъпващите М -м, хора в да, и за книгите. Точно така, историята да. с книгите всъщност, да. Да, то това е част от нещата, защото, а, гледайки едни хора в интернет, а, си добиваш представи, които не всеки може да се припознае в тях. Докато ако покажеш да, Днес съм отишла и съм си купила храна на обяд, която е в компостируема, наистина компостируема, не, те тя е компостируемите опаковки. Въпреки, че имах котия в офиса, ми забравила съм я. Това е положението. А, и някой, ако ме види с тази котия, ще каже, о, не, рада, не използва собствена котия винаги. Ами, да, аз <съща> съм човек и а, се е случвало да си мисля, добре, сега а, живея голяма част от живота си го показвам в интернет. А, нормално е осъзнавам тежестта, която моите действия имат. Все пак някакви хора там гледат, но ако дадеш знак, че а, е нормално не винаги да бъдеш перфектен и това е част от нещата. Това е а, не въжи само за мен, това въжи и за хората, които нямат подкасти, блоки yeah, <laughs> и прочие. Това е просто да yeah. се препознаеш в човека от среща. Uh, бях споделила няколко така по-красиви книги, които са подходящи и за коледен подарък, по-миналата коледа, някои от тях бяха свързани с uh, опазването на околната среда и пак едно момиче ми каза, о, ама то uh, много с най-добри чувства, но все uh, пак защо екоблогър споделя книги, като те са хартия? И, и първоначално много се втрещих. Подходих така леко, агресивно и почнах да й се обяснявам. После си казах: защо съм длъжна да се обяснявам всъщност, това, че а, се стараеш да живееш с по-малко отпадъци, това не значи, че книгата е отпадък. Ти не взимаш една книга да я ядеш или да си я накъсаш на парчета и да я изхвърлиш. Не, ти я взимаш и това нещо остава. И най-често тя остава, остава в библиотеката. Ти поне аз съм човек, който подхожда доста осъзнато към книгите, които слага на рафта си. И там са наистина неща, които искам да държа. А, купувам си подбрани заглавия, ако случайно не са, предавам ги нататък, татка, намирам им това не е нещо, което да. е за еднократна употреба, както, както и с грамофонните плочи. Едно момиче ми се включи и каза, ами аз се чувствам гузно, задето си купувам грамофонни плочи, пък те всъщност нали, са от винил. Ами да, обаче се оказва, че това е най-дълготрайния и най-качествения аналогов носител и той остава, въпреки дисковете, въпреки някои флажки, примерно. Има защо да са направени тези плочи? това нещо материал. ще остане, плюс това за теб то носи стойност. Например, ти няма да изхвърлиш три кашона с грамофонни плочи на родителите си или на баба си и дядо си, просто защото ми видиш ли те са от винил. За теб те имат стойност, книгите имат стойност. Също имам електронен четец, ползвам го по-рядко отколкото физическите книги, но въпреки това си има своя чар. И двете, и двете имат определено. А това, което каза за осъзнатия избор, се хващам за него, за да, за да продължа към критичното мислене, защото той присъства във всеки един аспект на, на живота с по-малко отпадък. А, да, присъства във всеки един аспект, но не е задължително да сме максималисти във всеки един аспект, <сък> точно както и ти каза, независимо дали става дума за, за книгите, които четем, за музиката, която слушаме и физическите и, носители, които, които тя носи. Uh, било то за козметиката, за храната, за, за um, изобщо живеенето в една градска среда. Uh, за мен най-важното нещо е да наистина човек да има осъзнатост и търпение и къ към самия себе си, и към uh, самия процес, може би, в mm -hmm. който намираш как да стигнеш до там. Uh, ще дам пример с себе си, просто набързо, защото uh, тръгнах по този път uh, uh, в началото. Може би до някъде обвинявайки се също, че, че не, съм, не, не, не съм постигнала чак такова ниво на едва ли не mm. а, нулев или по-малко отпадък. И в един момент а, а, си казах: а, Окей, аз мисля, че правя достатъчно и мисля, че почти всеки месец или. Всяко 3 месеца, примерно, добавям нещо ново. Mm -hmm. Може да е малко, може да е конеца ми за зъби, който вече не е от пластмаса, или пък пърха ми за пране, който си взимам от а, а, рефил а, магазин, независимо кой е той. А, не, че не искаме да правим реклама, ме е yeah. рефюл и не са ми, нали така. А, също тя вече е Station Zero, мисля. И Или... тя винаги си е казвам така от самото начало. Така Просто рефюница е определението, а, което да, собственика да, да. Да, си го е измислил първоначалният собственик. Просто звучи много готино. е на английски хем има тази нотка, на като от едно време е занаячийница, гостилница, странноприемница, да, И звучи точно. много дружелюбно. И на мен много ми харесва, да. И мястото, и хората вътре, особено и новите собственици. А, аз ако не си лъжа, ти беше записала моя епизод. А, ние Да, да. Много приветливи хора. Та, да, просто свикнах с процеса в един момент и си казах, окей, това, окей, окей, че си тук, окей, че имаш, примерно, пет неща от домакинството, пет неща в а, кухнята и пет неща mm -hmm. примерно в козметиката или дори да са две, дори да е едно, на които са в тая посока. И е okay, окей да се учиш в процеса, защото ти не си родена Zero Waste, едва ли не. Даже това си говорихме с Рада в Предварителният разговор отново, че ам, в началото и аз имах такъв лейбъл на Instagram, Zero Waste, едва ли не. И после тя, като го, като го сменила на Low Waste и, и попрощетох малко повече, и, и аз реших, че не е адекватно това и не е нужно да сме максималисти ам, в това отношение. Та, да, връщам се на съзнатия избор и на, на критичното мислене в контекста на, на живота с малко по-малко отпадък. Какво мислиш за тенденцията, понеже това все пак набира популярност в сегашните години, а, хората може би да се лутат между това да са тренди, т.е. Нали, да са в крак... По течението, тен... да. Потечението, да. Ам, и от друга страна, да имат просто а, една бутилка с вода, нали? Тоест а, да започнат от някъде, но, но да не се впускат в, в тази тенденция и да се оставят тя да ги, а, нали, върхлита по някакъв начин. Ам, защото забелязваме, че като че ли. Ам, Ко което така, темата, която на е най-много, а екоактивизма определено стана такава тема в някакъв момент. А, дори през 2017 да не е била, когато е основан Блога на Рада, крайна сметка, а, сега вече е, и а, имам чувство, че, че има една тема интересна, която е хубаво да засегнем и е много пряко свързана с критичното мислене, а именно гринвошинга, така наречен. Какво е гринвошинг? Може би ще оставя Рада също да сподели от нейна гледна точка. Сигурна съм, че тя че е, чела е малко повече от мен по темата. А, и, и всъщност връзката му с критичното мислене, може би това е mm. което ми се иска да засегнем. Да, общо взето, когато говорим за екологичен начин на живот и критично мислене, първото нещо, което използва в съзнанието ми и предполагам и на другите хора, е точно гринвошинга. Добре, ще почна а, от преди малко нещата, които спомена, че иначе мислите ми летят. Вярно е, че става все по-модерно, но примера, който абсолютно винаги да, кредитите са за моят приятел, а, той така ми го... Говорихме ну, си го по друга тема, но а, аз винаги го прилагам и в презентациите си, и в а, разговорите си. А, ако си купиш червена кола, започваш навсякъде да виждаш червени коли. Ако си купиш червен половер, навсякъде започваш да виждаш, че хората носят червени половери. И при, всеки един, при всяка една промяна на навик, независимо дали говорим за екологичен начин на живот или за нещо друго, започваш да съзнанието ти се настройва на тази частота и автоматично е готова да възприеме следващата стъпка в случая окей, okay, пиеш така вода, но след това си казваш, м -м, ами защо пък да не си нося и моя чаша за кафе? Щом си нося бутилка за вода, защо да не си нося чаша за кафе? Ами щом си нося чаша за кафе, защо да не си нося котия? Ами щом си нося котия, защо направо еди кво си? И, и то така съвсем естествено става и не е пресирано, не е и, и, изнасилено, измъчено и после да си забравя защо изобщо си започна. Много е лесно е така с едно штракване на пръстите. Купувам си всичко, което съм видяла в Pinterest, за да ми изглежда Pinterest в шкафа в къщи, но mm -hmm. <сък> реалността изобщо не е такава. И е, стъпка по стъпка, така се случват нещата в ежедневния живот. Тук говорим от е, гледната точка на потребителите, от гледната точка на е, обикновения човек, нормалния човек, да, който да. ще се припознае в е, нещата, които си говорим. А, защото съвсем друга вече, ако синя си някой по- така, който води много динамичен начин на живот, имайки предвид да въртиш по 16 бизнеса и да летиш с частни самолети през ден, защото, нали, Се налага, така, да. така ти го Тук си говорим за, за динамичния, градски, селски и какъвто и да е начин на живот. М пък, гринвошинг е интересно понятие, което. Прокрадва се много тъничко и не толкова тъничко, зависи отново доколко си отвориш очите за това, в който даже точно днес бях във въпросната рефилница, говорихме си с Тойчо за това, за това, когато се превръща в тенденция, е добре. Обаче, от друга страна, много лесно можеш да потънеш в въпросния гринвошинг. Това е термин, с който м се обозначават най-често най маркетингови похвати, с които искаш да обясниш дадени по-зелени действия, които компанията ти а, прави, но, генерално, повечето неща, които правиш. Не са зелени, mm -hmm. Mm -hmm. и си измиваш ръцете. Въпросът да. е доколко ти си наистина екологичен и зелено ти наистина мислиш за устойчивост, и дълготрайно. М дълготрайна промяна на не само на навиците, но изобщо на цялата верига, да речем, при производството на даден продукт, изначалния дизайн, какъв е, а не просто произвеждаме. 6 милиона бутилки шампуан в секунда, ама сме пуснали там е ни ам, барчета шампуани, за да си измием ръцете и да кажем, ето, нали, супер. имаме нещо серия, която е <laughs> да. А, и честно казвам, аз много се сблъсквам с това, от гледната точка, не само на потребител, но и на така наречен инфуенсър. Защото в България се случват нещата бавно, тук все още не е много популярно да заплащаш за труда на някои с подобни занимания, като моите, независимо дали си еко, фешън, кулинарен блогър, хората си мислят, че там ние седиме по цял ден, си правим селфита с кремчета, пък то не, не е точно така. Някой може и да го правят, но обкръжението на хората, които имам, наистина влагат адски много труд. Дори най-популярните, те се спукват да работят. Но ежедневно в почтата ми се появяват знайни и незнайни хора, които искат да се позиционират в блога ми или в подкаста, но а, някъде веригата по пътя е щупена, защото а, пуснали са, не, извинявам се, ама не може най-големите топ-3 замърсители в света да дойдат и да ми кажат, окей, пуснали са здравословна линия продукти, но собственик на тази линия продукти е много голям производител и замърсител, който а, използва нефтни продукти и така просто е сбъркана цялата тази да. работа, и аз а, много лесно мога, просто да не ги прочета, Те естествено, че, щом не съм аз, те ще си намерят някой друг. Изобщо, нали. А, но се старая да обяснявам, какъв е проблем. И знам, че. Uh, знам, че от мен е това няма кой знае колко да промени, но се надявам се пак да се подаде някаква обратна връзка, като uh, Нали, щом става въпрос за рекламни агенции, за маркетингови отдели и да си кажат, ну, окей, okay, но uh, ако в... трябва да се търси в самия, в самото начало, дизайна на продукта какъв е, дизайна на uh, концепцията каква е. А, uh, от откъде, се че... тръгнали? Същата? Да, и да се замислиш, окей, това грин или не грин лошенг. Някой път ясно аз се обърко, честно ти казвам. Наистина и аз някой път и седа и започвам да ровичкам, водиме си комуникация помежду си, даже си имаме един чат с другите екомомичета и всеки път, абе момичета, това какво ще кажете за това, какво ще кажете? Това, ще кажете? <съкък> това не го знаех, но е интересно, супер, много а... яко. Нормално е, в смисъл. Да, трябва да верифицираш в... с някой. Това е като и с медиите. Нали, най-здравословното е да провериш в още поне две-три mm -hmm. медии дали тази новина е излязла. Защото ако не е излязла, е много вероятно да е фалшива новина, да. което е много подобно на. Като чисто като по аналогия на гринвошинга. Аз бяхте чула да, да споменаваш нещо много интересно, че пред теб неприятите партньорства са повече от приятите с да. а, такива компании, които се свързват с теб, за да, ам, за да създадеш съдържание за, за продукта им или не. За мен това е осъзнатия избор, в крайна сметка, а, защото ако всеки от нас направи осъзнатия избор в различни аспекти от живота си, mm -hmm. нали, може, би, може би това ще е промяната, която искаме да стигнем. Ние винаги в Кана че говорим за промяната. Както знаете, може би от предния епизод, ако сте ни слушали а, или гледали. А, но интересното е, че промяната в... А... Специално сферата на, на, на екоактивизма се случва в, в няколко аспекта. А, ние се срада си говорихме преди това, че а, ще засегнем някои от тях. Няма да наблизваме в много детайли. Можете да прочетете, може би, мисля, че за всеки един от тях, а, както в блога на Рада, така и в подкаста, и да чуете участие на хора, които са от тези сфери. А, но ми се иска все пак да да поговорим с няколко думи ам, за, за различните аспекти от живота. Ам, и то в а, контекста на Пет основни стълба на, на Zero Waste, нали, от създателката. В които аз не вярвам. Така ли? Да. Добре, дай да влезем първо с това тогава, ако искаш и да се Генерално бар. вярвам, но те може да са пет, може и да са 15. А, Може и а, изобщо да няма принципи. Просто... А, това е нещо, което също обърква хората и те си казват, окей, сега аз трябва да ги следвам точно тези пет стъпки и ще стигна до нулата. И, всъщност, ти можеш да започнеш от петата, може да започнеш и от четвъртата. It's okay. Това е, it's okay, it's това okay, yeah. е, нали, връщаме се просто. И аз тръгнах с тази идея, пък всъщност се оказва, че не е точно така. И пак ми се струва, че точно тези петте стъпки са много ограничаващи от към, от към физическото измерение на отпадък. Mm -hmm. Да. Да. Съгласна. Uh, още нямам червей като Симона. Тя, тя много говори за своите червей напоследък. Uh, и как всъщност ги използва за. Точно за компоста си, ако не се лъжа. Uh, и си замислих за това, защото пък имам тераса, но все още нямам компост. Uh, и съм мисля, известно време, поручих в квартала дали има такъв обществен, няма обществен, т.е. Ами, ето Това, това задача. Е, да, може би това е една възможност да, да създам аз хората, които са в, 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 в моя квартал. Um, и действително, даже в групата Zero Waste Sofia бях търсила по ключови думи и нямаше, нямаше в този район. Um, но. Опитвам се и аз да съм балансирана. Ето, да, да захванем нали, някои от аспектите за козметиката. За козметиката не мога да кажа, че съм стигнала някакво, не знам си какво ниво. Има, има хора, които много се хвалят с това нали, в, в, социалните мрежи и как всичко им е еко от козметиката и е си купили най-екологичния крем, който не е в пластмасова опаковка и не знам си какво и не знам си, защо. Окей okay, съм с тях. <laughs> Нека да са си го купили. А, просто а, в козметиката, според мен, е, е една огромна индустрия. Аз никога не съм била човек, който е обръщал чак толкова много внимание на вършния си вид. Знаеш, ние имаме обикновено. Да. Интересуваме се от тези неща. Но като че ли... Не, не, просто не съм била такъв човек. Никога не съм си купувала хиляди кремове, гримове, какво ли не. А, но пък си взеха на някакви сенки на съвсем се наскоро и те са супер семпли, нали? никога не се гримирам да, да се, да се да. правя, не знам си какво, просто защото не е моето, не се чувствам комфортно по този начин. И си взех тия сенки. Друга, от другата част от козметиката ми, от грим, гримовете ми не са анализирала, Zero mm -hmm. не съм тогава мислила дори за тези неща, когато съм си ги купувала. А, и си казах, дай сега, че пробвам тук едно нещо, Едно нещо си взимам сега, за да мога и аз да си огранича и бюджета. И затова, между другото, за бюджета не съм го вписала в ни, но обикновено е също важна тема. Ако ни остане време, може да я засегнем и нея. Да се връщам на козметиката. Не е ли адски трудно това нещо за постигане? В смисъл да имаш дори три или повече продукта, които да са направени, т.е. да не са тествани върху животни. Едното нещо, доколкото знам, което е много важно. Опаковката им да, да, е, да е също а, от рециклирани материали. Може ли да, да разкажеш малко повече на тази тематика? За... Ами, да, ти, това, което каза, нали, се, още нямам компостър. А, това нещо, за което а, хората се сравняват в а, интернет или нещо такова, uh -huh, uh -huh. А, Нека хората да имат предвид, че аз водя този начин на живот вече 5 години. Така че, това, че на мен козметиката ми е абсолютно изцяло а, насипна, наливна, рефилабъл и всичко, това е при мен също процес, който от години водя. Според мен при козметиката по-важно е съставките независимо дали идват в пластмаса или в стъкло. Uh -huh. а, защото това, което си причиняваме, защото някой може много хубаво да си забърка в къщи домашен крем, само че той може да е много по-токсичен, отколкото този душов в пластмасова упаковка. Има една мисконцепция, че задължително най-скъпите козметични продукти са най-качествени. И примерно, си готов да дадеш 100 лева за. А, Крем на, не знам си коя марка, и автоматично това го прави много добър. Пък всъщност не е задължително да е така. Да, да. И тук е важно да не е нужно всички да сме завършили. А... Някакви химични специалности, че да разбираме от съставки. Има достатъчно помощници в интернет, които можеш да се, с а, три клика, с едно сканиране, да разбереш тази. А, пък след време вече свикваш тази а, съставка, дали е животинска, тази, дали е петрона, дали е алерген. Защото mm -hmm. все пак а, това хорик. също е. Да, аз съм правила алергични реакции, без да знам изобщо да съм алергична към нещо. И продължавам да правя. <laughs> така че случва се. И според мен съставките са много по-важни. Това с тестването за животни, по принцип, доколкото съм разпитвала, в Европа е, а, не е разрешено тестването върху животни. Така че ако не го пише изрично, това не значи, че е тествано. Просто самото, а, самия лейбълинг, тези сертификати, те са доста скъпи и доста сложни като процеси. При някои може. Брандове, компании, това да те да са в процес на сертифициране, ти просто да не го знаеш, но това не значи, че продуктът им не е хубав mm -hmm. и не е качествен сам по себе си, но да се има предвид, че дори вече и доколкото съм запозната и в азиатските държави, и там ще бъде вече забранено, няма да може да се тества върху животни. Така че ако не го пише изрично Кураотифри, това не винаги значи, че то е тествано върху животни. Има някои, които парадират с това, но все пак си направете един чекинг в Европа не е, не е задължително да да, да okay. разбраме. Както и, например, ако не пише изрично сертификата Веган, това не значи, че самата косметика, може да не е веган, Просто компанията, да, или да не е достигнала, или да няма възможността да си купи такъв сертификат. сертификат да, да, да. Особено ако е българска косметика. Да, това може би при българската е нормално да се случва по този начин. Окей, okay, супер. Това да. е доста ясно. Аз също се случва в протест така или иначе, така че... Ами да, да, да. Е... Аз с козметиката съм доста особена, тъй като аз имам доста проблемна кожа и много често се случва да купувам продукти, които се оказват несъвместими с моята кожа, М -м -м. тъй като комбинацията от акнична кожа и суха е много рядко срещана. Повечето хора, които имат акне, а, кожата им е мазна. Да, и, съответно, да, продуктите да. изсушават кожата. А ако имаш суха кожа и сложиш продукт за акнета, изсушава. Mm -hmm. а ако пък сложиш за суха кожа, няма да има съставките, които помагат на проблемната кожа. И а, се е случвало и, почвам да раздавам на майка, на баба, на свекърва, на който, за да няма а, отпадък, който е козметичен. Да. За, защото все пак това са ресурси, не само, нали, ако говорим за опаковки, било то и примерно, ами все пак е нещо, за което си вложил средства и това, че не работи за теб, не значи, че на някой близък приятелка, приятел няма да, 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 да сработи. Работа, да работа, да, абсолютно. А, аз наскоро ам, така се замислих за лекарствата и блистерите, защото а, дълго време просто ги, си признавам, че ги схвърлях в кофта за боко, колкото и да е Нали, не е окей okay, това mm -hmm. нещо. И то кога се замисли, когато веднъж в един пролетен ден излизам аз в парка заимов да се разходя и а, в крайна сметка в точно входа, има спирал някакъв бус. И правим впечатление, нали, хората са наобиколили буса, има медии, които са се събрали и става ясно, че са дошли а, конкретно а, хора, организирани от общината, да събират токсични отпадъци mm -hmm. в този ден конкретен. Зай, че се поинтересувах малко, и се оказа, че има конкретни дни за различните квартали, където можеш да си оставиш а, блистерите Не. и започнах да ги събирам в някакъв момент. Даже съм сложила сега и reminder, а, в календарнието. календара. имаш да още да... два месеца, да. Да, да. Общо заето си чакам така реда да ми дойде, но, но а, всеки път, в който м трябва да се науча да изкореня този навик, да, да хвърля блистера в кофата, примерно, си казвам: чакай, всъщност, има, има, има и друг начин, ali? има и още един начин да се случи това нещо. И, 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 си, и си отивам до мястото, където ми е всъщност, там където си събирам блистерите. Та, за фармацевтичната индустрия, като че доста голям отпадък се създава от там. И не всички хора се замислят за това. Тоест, ето и аз не знаех, докладно преди няколко месеца не знаех, че, че това е доста сериозен, доста токсичен даже отпадък. Нали. Да, доста хора си мислят, че що ме празна опаковката от лекарството, то може да изхвърлиш в алуминия или в пластмасата, а пък всъщност тя пак има остатъци от лекарство и трябва да се събират отделно. Аз също имам една турба в един шкаф, който си седат така. Лекарствата, за съжаление, в къщи по, по, здравословни причини се консумират доста. Така че и не е като да няма, събираме ги така семейно, да. е ги, чакам си реда май месец и аз. А, също за много видове отпадъци, не само за фармацевтичните, а, има си. А, би, би трябвало да има регулиране, но няма осведоменост. Като, например, а, не можеш, ако изхвърлиш, примерно, хората си сменят прозорците или си сменят огледалата и оставят огледалото до а, зеления контейнер за стъкло. Всъщност, то, то, изобщо това стъкло не е като стъклото от бутилката mm -hmm. бира mm -hmm. или вино и бурканите. Така че трябва да се поинтересувате. Специално за София има а, много добре организиран сайт, в който е разписано графици. Можеш да се обадиш, да дойде да ти ги извозят от а, вкъщи. Също въжи за кружките, за батериите, за всякакви такива неща, включително строителни отпадъци. А, но много по-лесно е да не се интересуваме и да, и да, оставим, да, да оставим на някой друг да се оправя. Да. Тези размисли са породени от един пост, който видях на екоактивист, с заврени такива големи лампи, как се казват? Тези, но дългите, които са. Бяха набучени вътре в един зелен контейнер и стърчаха отвънка. Аха. И, хо, и човек си мисли, че той е. Лед, лед лампи не, не знам дали са лед, но а, си мисли, че човек е направил нещо. Правил, пак, но... Всъщност yeah. не го обвинявам, той пак постарал се. Същото и с гринвошинга. Това е една мисъл, която ми избяга от преди малко. Е, че всъщност много хора се подвеждат чисто добронамерено. Тук не, не е идеята да, да, да обвиняваме някого. Mm -hmm. Наистина хората се опитват да помогнат. И си казват, ей, този етикет е зелен. Значи това е по-екологично. Значи аз ще помогна на природата. Но следващата стъпка е да се информираш дали наистина помагаш на природата и дали подкрепяш правилния джоб така да го кажем. Да. А, защото буквално да, това е следващата стъпка. Мисли, много добронамерено тръгват хората да Те не си казват, те са тук ще съм модерен и ще съм зелен, а си казват, о, аз ще съм зелен, супер, мога да съм зелен, супер. Да, да, и мога този момент определено. Тази второтепенната, този, този второтепенният елемент с проучването, а, на мен лично а, до, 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 преди да започна да, да си купувам а, природосъобразни продукти, независимо в коя сфера на, на ежедневието ми, а, ми обягваше като че ли. Тоест, не съм се впускала в много задълбочени проучвания. А, докато не помня кои епизодите, които слушах при теб, ми направи впечатление, че ти сподели, ами как да се интересуваш? Просто отиваш и питаш бранда. Пишеш му един имейл, пишеш му в Инстаграм, пишеш му във Фейсбук, просто се свързваш с него <съпиш> и го питаш директно. <съпиш> ти си потребител, ти имаш правото да знаеш, защото той продава на те този продукт. И а, в... А, нали, в крайна сметка и в, в университета това сме учили, че всеки един от нас вече е създател на съдържание малко или много в социалните мрежи, така че един твой пост може да набере изключително голяма популярност, ако се разбере, че тази компания а, не се грижи за... не създава продуктите си по, по начин, по който твърди, че го прави или че... Прикрива някакви други а, така факти и важни важна информация за вътрешните процеси в компанията. Та отидох наскоро на един базар в оборище на оборище 5 тази галерия да. на Вивоком. То е някакъв такъв доста популярен вече е това базар явно на, на хендкрафта да, неща. Да. И а, точно бях слушала твой епизод, понеже си трябваше да си направя малко по-дълго проучване. Казах, че а, рада се пак е участвала на други места. Ако се замислите защо е и тук, може би чувате по, ще чувате нещо по-интересно при нас. Та, отивам аз на този базар и има много производители. Много различни. И аз почвам да ги питам. Здравейте! Как сте? много интересен продукт. Може ли ми разкажете малко повече за начина, по който го произвеждате? какво се случва, нали, как, се, как, стига този продукт до мен? Откъде си взимате? Кои са ви саплайерите? Кои са ви вендорите? Нали? Yeah. От къде Откъде си взимате е, продуктите продукти и така да. и, а, и, в един момент просто минах, нали, не съм го правила на всичките серги, ням, не е необходимо със сигурност. Което ти е представлявало интерес, да. Да, точно. А, и някакси направо, а, без да искам да създадох, може би, навика, да се замислям за тези неща, защото преди това наистина си, си признавам, mm -hmm. че не се замислях. И, и, и хората обясняваха доста открито, между другото. Направим впечатление, че явно такива места канят uh, <coughs> производители, които до голяма степен а, са не само собственици на компанията, но и главно движещо лице в нея. Так. И като цяло, нали, са, са много ударени на това, което правят. И а, не, не, всички, но по-голямата част от тях ми обясниха доста подробно. А, удовлетворима отговора като пълнота, като детайли и също така и като Uh, съобразност при някои. Тях, което много ме зарадва. Наистина много на ме зарадва, искрено. Uh, защото това, е, това са едни размисли, които имах, между другото. Ще обърна малко темата в природна посока, после ще се върне малко и към, към градски човек и другите микротеми. Uh, аз, както казах в началото, обичам да хайквам, обичам да ходя в планината. Това ми е много любимо нещо. Там се чувствам наистина себе си, абсолютно себе си. Даже ниц ще е казал. Че обичаме природата толкова много, защото тя няма мнение за нас. Това е много интересна концепция, според мен. Искам да те питам точно по тази тема, че хора си имали по екопатеки, обирам си много често отпадъци от там, нали? Освен да си взимам някаква енергия, която ме зарежда от мястото. Очевидно има хора, които ходят там и не го оценяват това по същия начин или пък просто се разтварят по друг начин и не, не искам да пазят. В смисъл mm -hmm. има си бакуци и аз всеки път просто тръгвам с една трубичка в мен, защото не ми е приятно да ги гледам тия бакуци и се събирам по едно, по две, колкото ми. Понякога раницата ми, нали, не е чак толкова голяма. А, примерно, ние малките ранички на кетчуа, дец са супер такива yeah. удобни. Ми нямам как да събера целия букук. Всяквото да си Планинарското говорим... правило, ако имаш другарче, го слагаш букука не в собствена сиренца, в това на другарчето а, през, да, добре. да не го сваляш постоянно. И така, че когато имаме когато сме компания, взаимно си слагаме отпадъците. Това е много Защото интересно. повечето раници имат отстрани, нали, джобче за вода, примерно, или mm -hmm. нещо такова по-малко по отделение, ако са такива с повече литри. Така че да... <сък> <сък> да, но иначе... <сък>

<същ> Зима ми, да, <същ> и, да. и, е и просто, просто го си прибирам. Аз със съм виждала, че ти че, че ходиш ми и ми просто ми стана интересно какви си мислите в този момент, наистина, когато си в планината и си просто в някакво такова блаженство сред зел зеленина и виждаш някакъв, някакъв бук, който изхвърлил е друг човек минаващо там. Тук пак не е идеята да съдим никого. Просто ми е интересно <същ> какво, <същ> как, каква ти е на теб а, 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 тот флоуър и в това Да, Da, казвам си, грух на ум и това е... <laughs> старая се и аз както да не оставям следа след себе си, така и да прикривам чуждата. Сега ще кажат някой, ма той не е твой отпадък, изобщо ти показва. Да, ама това е нашата природа, това е нашата държава, това е нашите планини. А, нормално е, ако една локация е популярна, съответно и количествата отпадъци са много големи. Също не разбирам защо и някои кощата пред а, на детски площадки или някъде другаде са отрупани с отпадъци. Хората си мислят, че са всеки да минава, например, графика за почистване на детската площадка между блоковете е различен от човекопотока, който приема така или иначе. После навсякъде да мрънкаме колко е мръсно. Ами, то всъщност можеш просто да се разходиш до съседната улица, където има големи контейнери, а не от тези малки. Да, да. Да речем. Покрай едно предизвикателство, което последните 2-3 години ги правя, чисто лято, така, предизвиквам хората. Където и да се намират в продължение на един месец, да събират а, отпадъци, независимо един а, букук или един цял чувал или няколко, или ако ще, всеки ден да ми се включват, няма никакво значение. И отново тази година пак ме обвиниха как трябвало да говорим. А, Интересно беше, че коментара а, им идваше от момиче, което не ме следва и явно не знае с какво се занимавам през да, останалото не. време. А, беше, че за трябва да говорим през цялото време, а, за изобщо да не, да не генерираме отпадъци и да бъдем по-осъзнати към изборите си. Аз казах, да, достатъчно говоря за това през останалите 11 месеца в годината. Айде сега един месец да говорим за събирането на бокуци. И хората казват, ние тук 20, 30, 50 човека са се включили, 50 човека минимум са събрали. Да, обаче повечето хора се включват или от плажа, защото го правим лятото, или от планината, или да... Примерно, пак някой градски парк. Да. Ти ги събираш тези, но а, обикновено или има няколко от теб, или а, ти си с няколко, и много често се повдига въпроса. Примерно аз съм си на плажа, стоя два часа, писвам и почвам да дигам фасове и най-накрая в някакъв момент чувам мамо, защо тази какичка събира фасовете и майката почва да обяснява ми има хора, които си изхвърлят бокуците и тая, ама то тук е морето, то ще отиде във водата и тя му обяснява и аз го чувам това. А, и това се е случвало немалко пъти. Тоест, а, не е толкова измерението на това дали аз ще се дигна букука, Ами, а, че някой друг ще си каже, а, чакай, тук има много Я и аз да взема да го дигна. Или а, твоя седите си, примерно, сте на плажа на хавлията и някой пуши и завравя си да. а, фаса в пясъка. И ти му казваш, добре, защо го изхвърли сега тук? Дай ми го, аз ще го събера. Или е, там е кофта, но ми няма проблеми. А, въпрос на гледна точка е, като ходим в а, планината с... А, да го кажем, семейен човек. Тя е много запалена планинарка. Тя си носи котика от крем, mm -hmm. нали? Те такива стъклени, мъжки пластмасови, yeah. и тя се ползва за пепелник. Едното и другото е за фасовете. И си го събира и си го слага в чантата. Докато останалите, примерно, пушат и в гората. Директно, а ти естествено да. можеш да отидеш и кажеш, извинете, изпуснахте си нещо и да им го връчиш обратно. Много често се случва. За съжаление, ако подходиш понякога, си трябва да си малко пасивно-агресивен, за да... За да се замисли. Все пак, да, е, тук човек. не говорим даже толкова за отпадъците, а този фас, ако не е добре изгасен, той може да предизвика пожар. Ако е по-топо. По Тоест говорим и за опасност вече, Да, да. В която... Особено в uh, планината. То не, че не е опасно да го хвърлиш и да се насъбере камара в кук, нали, но а, когато е по-имидият опасност и човекът е като че ли се чувства, би се почувствал по-застрашен, когато е, ще се случи в много кратък момент. А, слика, да, като... то може да се случи и в кофа, ако не е добре изгасен фас. Да, да, факт. Че... Да, абсолютно. Хм, да. Ам, това с, ще го запомня това с раниците на другарството, защото със сигурност винаги е било много по-удобно. Аз се, се старая да бъда да хем отборен, играч хем нали, индивидуализъм в живота си. Двете роли са много различни и двете роли са много важни да, да ги вземаш. да. <laughs> и в работата, да, и в, в отношенията лични с, с любими хора. Ам, но, м честно казано, ам, аз аз имам в планината, за да, си, за да си подишам, за да ми е хубаво. А, да кажем, че ще събера някакво отпадък, ще си прекарам добре, защото това няма да ми си пренастроят. Да Смисъл, mm -hmm. мен това ме зарежда по-скоро да съм в планината. И после ще се върна тук в града. И ще видя другите неща, които ще заваря. А, сега няма да тръгваме да хулим ма Софията, ма държавата, ма не знам си какво ма обществото, кой, що, как. Сега хората. Всеки сам си преценя края на деня, всеки сам си взима решението и, и всеки сам прави избора си, дали дали ще си купи нещо, дали ще. Ще си изхвърли фаса, дали а, ще а, си, си направи покупката всъщност доста по-не само осъзната, Ами и преценена. Защото по-рано стана дума за бюджета, само за две изречения или доколкото ни стигне. А, че после ще минем на последната тема, но на бюджета е много интересна тема, която сега не съм чувала да засягате много с, с а, хората, в, на които си да гостува и може би и твоите гости. Сега ясно е, че а, България не е най-богата страна в Европа. Всички го знаем това. Но а, е ли възможно? Човек да започне от нулата, не, не като Zero Waste да, 0, да. а като нулата, и, и да, има, а, да има един нормален бюджет, да кажем. Mm -hmm. В смисъл mm -hmm. да взем, вземем средностатическия човек, който има определени разходи и така нататък. А, е ли възможно той да, да води по един даже по- по-бюджетен начин, да го кажем, да. А, живота с по-малко отпадък. На да, разбирам на къде биеш. Не сме го засягали това, защото пък мен много често ме питат този въпрос. И нещо ми заглъхна ухото. А, <laughs> а, да го кажем така, а, има в прелена представа, че това е нещо свръхскъпо, Пак ще препратя към тия Pinterest неща. Не е нужно всичките ти буркани да са а, до един, да си държиш а, като отвориш кафа и всичко да е а, разкош. Mm -hmm. Да, е, красиво е, несъмнено, но всъщност можеш да преизползваш бурканите от Лютаница. Можеш от да баба, използваш да, от баба. А, а, всичко това, което не изисква да вложиш още минимум 200 лева. Защото тези буркани, които са хубави а, от магазините, които са хубави, са си скъпички. Да, можеш а, да инвестираш, но със сигурност не е необходимо и задължително. А, както не е задължително да имаш, например, а, много скъпа котия за храна, отново можеш да използваш буркан. А, не е нужно да... Да. Примерът, който винаги давам, когато отговарям на въпроса в този дух, е, че хранейки се сезонно, това много често е и локално. А когато е сезонно и локално, това много често а, пести ресурси. Не само природни, но и финансови mm -hmm. средства. Mm -hmm. Защото, да речем, ако си купиш портокали от Испания, те ще са по-скъпи, отколкото тези от Гърция. Най-често. Да. Чисто пресметнато. А, и много често пък купувайки си, да речем, едно кило ориз, Готвим една чаша от него, останалата част от пакета го забравяме, той гранясва, нещо му се случва, изхвърляме го и накрая се оказва, че можело да си купим насипен да ориз и той ще излезе по-бюджетно, защото е 100 грама, а не 1 килограм. Uh -huh. И си преценяваш ти, често ли готвиш рис, често ли готвиш киноа, често ли ядеш кашу или можеш някакси да ги претеглиш нещата и да прецениш в твоето домакинство. Uh, всеки ден ли ядем чия или можем да ядем увесениятки за да. закуска вместо чия? Mm -hmm. uh, и така, някои пъти купуването на големи количества е по-економично, други пъти не е. Защото, <laughs> нали, е, uh, много понякога пък да купиш цял чувал излиза по-ефтино, отколкото uh, по-малки. И тогава пък знаеш, че ще ти трябва един чувал и няма да се изхвърлиш а, нито с парите, нито да изхвърлиш продукцията накрая, защото никой не обича да хвърля храна. Особено в българите сме много добре възпитани, че това е а, не е библейско, се вика. Да, да, има, има, има да, Че, да. Тоест, човек, ако просто си прави сметката и плана, буквално, ако мога да сумаризирам, да, ако да. си направиш плана и си направиш преценката ти колко консумираш изобщо, ам, можеш много по-добре да, да, го планираш чисто и бюджет. Аз честно казвам, също се замислях на тия неща и пак от един от твоите епизоди, ам, защото Вкъщи, примерно, не, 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 купуваме все още всичко насипно. Нали? Някои неща ги купуваме насипно, mm -hmm. някои неща не ги купуваме насипно. И си казах, добре, сега да я направя един план за седмицата, какво ще готвя, какво ще ми трябва за това. готвене, къде мога да го взема, кои са тия места, отварям примерно, дали ще е твой блог, дали ще е на, на Симонка, няма значение, просто намирам информацията, която ми трябва, за да мога да си планирам нещата абсолютно организирано, защото колкото по-организиран е човек, толкова по-спокоен е в ежедневието си, може би, че, че знае какво ще му се случи, какво ще предстои. И, и по този начин просто се чувствам по... А, по-отговорен, по потребител. също, да. Да, и по-спокоен някак си. Аз малко по обратния начин подхождам. Примерно, излизам с дадена сума на пазар. Обикновено е събота или неделя. Пазарувам за седмицата. Естествено, случва се така инцидентно и през седмицата да се купят някакви липсващи продукти, но основният пазар е през седмицата. И според сезонните продукти, и според това, какво има в шкафа, защото наистина купувам неща. Uh, които са също, примерно като видя да има кокосово мляко в кен на промоция, защото не е ефтино. Се запасявам и знам, че неговия срок на годност е по-дълъг и примерно купувам, накрая се оказва, че съм купила четири, аз с тази сума по принцип бих купила две дрече. Да mm -hmm. mm -hmm. Просто така ги преценявам нещата, отварям шкаф, отварям ходилника, виждам какво има е на рафта и според това. Даже още докато пазарувам, си изглабям мислено, но това също е тренинг. А научила съм се как да ги комбинирам продуктите и отварям вчера шкафа и примерно моят приятел ще каже, ами тук ням, нямаме нищо за ядене. И аз казвам, не, греши, ще тук мога да направим това, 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 това. Със сигурност е тренинг, но а, какво правех преди докато придобия този тренинг? Освен, че той е дошъл чисто от мързево преди години. <си> и от липсата. И, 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 къде е от мърза, къде е от липсата на време, защото да. се прибирах много късно след лекции, работа и спорт и всичко. А, отваряш и просто сглавяш нещо. А, какво тръгна да казвам? А, че а, отварях готварските групи да. или пък а, Google и пишеш рецепти с ябълки. Баба ми ми стипосала една штайга домашни ябълки от двора. И аз почвам. Рецепти с ябълки. Почваш ябълково пюре, почваш ябълков пай, а, ябълков штрудел, баница с ябълки, печени ябълки, а, салата с ябълки, <сичко> всичко да, почваш об, с об, ябълки. Да. Или с, имаш а, един морков и пишеш рецепти с а, моркови, защото е един морков, се чуеш сега, не мога да си направя цяла салата от нея, че ми трябва да морко. морков. Обаче пък мога да го направя супа, защото да рече ми имам тук два картофа, ще, ще комбинирам двата картофа. Малко картоф. праз ще сложа и <сичко> Да, си, да, и, да, и пък имаш някакъв нестандартен продукт, който попадна по някакви незнайни пътища а, у вас. Да. Вдъхновил си се от азиатска седмица. Или да речем нещо друго. Чукваш го един Google, както е жаргона. и изведнъж си казваш всъщност да, аз мога да го използвам, това имам наличните продукти. Тук говорим за храната по-специално. Да, да, да. още един mm. аспект, който беше... Non. и целта. да, твой подход е различен, но със сигурност изисква повече И двата работят. Тренинг. И двете работят, mm, да. да. Но, на мен наистина ми е, Аз по принцип отварям, какво правя, отварям на Симона профила и тя нали, има ни такива пости сезонни, с да. сезонните сезоните по две. И с приятели ми сядаме и казваме, сега това... Ами аз това не го обичам, това го обичам. Мачваме се на един конкретен зеленчук или два конкретни зеленчука и отивам и просто и купувам и, и си... А, нали, някаква рецепта обикновено и взимам и допълнителните неща, ще ми трябва да тая рецепта. Но със сигурност планинга много помага в, в при всички положения. И, и, и си мисля, че не само при храната, ами и при другите аспекти на, mm -hmm. на природосъобразни еко... Си позволя да те прекъсна, ще, ще си позволя и да препоръчам а, Станка Uh, know how to cook. Тя е доста популярна на хората, които готвят. Mm -hmm. няма, няма как. Uh, тя е привърженик на сезонното хранене. Направи един сезонен календар, който можеш даже в рамки да си го слагаш. Но uh, нейния хаштаг сезонно хранене на практика можеш да следиш в Instagram, да речем. Но нейния блок, освен че, както Симона, тя също споделя сезонните продукти. Uh, с тази разлика, че нейният блок е кулинарен и ти можеш да цъкнеш. На, Примерно цвекло, да. и ти излизат нейните рецепти с цвекло. Искаш, което много е интересно. Много Това е супер удобно, да, така да, че да. едно е, е, леко вметване за okay, хората, които okay, им липсва вдъхновението, или пък не, не, не е да търсят директно рецепти с цвекло, ами просто тя готви по-здравословно, без а, млечни продукти по здравословни причини но въпреки това има и месо и други такива неща, които очевидно в мой няма. Така да. че <свят> човек може да си... Има. Има различни подходи. Е много, много удобно, но сезонното и локалното хранене е едно от ключетата, които отварят много врати на хората, които мислят по по-зелен начин, дори без да се замислят. Да. То много е интуитивно. Определено, да. А хората преди... Просто нашите дядовци са живели по дефолт, нали, под, под разбиране mm -hmm. по този начин. Но като че ние го изгубихме нали, в някакъв момент с това усещане и, и в момента се връщаме назад към, към начина, който а е. Най това е в много аспекти, е така. Да, да, определено. Добре, напреднахме с времето, така че искам още, още нещо само да засегнем. А, така една тема, която си те коментирахме. Нали, няма да влизаме във всички аспекти на, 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 <свят> на живота с по-малко отпадък, храненето и козмет Ка ги засегнахме живота в планината на един планинар. Така е вълненията също засегнахме, засегнахме и до някъде темата с, а, с планинка, което е важно във всички тези аспекти. А, но а, ще, може би е хубаво да завършим с, с тема, която е много близка до Рада. А Рада, може би, знаете, а, освен че е завършила а, Мило и е човек, който Мо, обича не, да чете. МО само. Само международни да. ли? Добре, окей. Okay, okay. Значи моя грешка. Моя грешка. Ето, добре, че ми правиха. Не, няма проблеми. Просто това си е наше вътрешно. Който е свършил МО знае. Окей. Окей. Инсайд джок е. Добре, разбирам. Да, да, да. Окей. Окей. И тук получаваме потвърждение. Да, да, да. Uh... И ти ли си се смил? Или смо. А, е така. Um... Както може би знаете, Рада, Рада е завършила международни отношения, освен това е човек, който обича да чете, ние го споменахме по-рано в епизода, и освен това професията е свързана с едни от най-светлите умове, може би и амбициозни деца в България. Последната тема, която ще засегне, може би, и за мен е много важна и от гледна точка на канал 4, критичното мислене, активната така гражданска позиция а, и от гледна точка на, на осъзнатия избор, за който говорим, а, е свързана с... А, тя ме прави образованост. Информираност и образованост. Да, да информираността по-скоро в, в, в тази посока. Ако искаш, кажи две думи се пак за мен просто толкова хора ме впечатли, как разказва за професията си, че според мен и на ваше ви е интересно за това какво работи Рада и какво всъщност се случва с моите умове на България. Просто съвсем накратко. Ще се опитам да накратко, въпреки че аз вече седма година с това се занимавам и а, трудно ми е да се побера в две изречения. Накратко, а, съм в организация, която е с малък екип, но с много голяма мрежа от хора. Хиляди, да кажем. А, на, накратко, Олимпийското сдружение. Надълго Сдружение на Олимпийските отбори по природни науки. Последния да затвори вратата. Преди имах още една думичка, но я махнахме. Аз нищо не разбирам от природни науки, както става ясно. Аз съм по-хуманитарно ориентиран човек. Влязох в училище, в което не се учеше математика нарочно с, <с?> тази идея и цел в живота. А, но пък Средата, в която вире, е много вдъхновяваща. Последните две години ми е доста трудно, тъй като съм изгубила личния контакт с учениците и преподавателите, т.е. по този начин, фейс-то-фейс, както да. сме в момента. Всичко е онлайн, но пък от друга страна учениците също прекарват голяма част от времето си онлайн, така че баланса е някъде там. Били споделила малко статистики. А, аз ще кажа, защото да питам, защото... Да. А много обичаме в някои от епизодите си, или поне аз обичам в моите си епизоди, и в всеки това ще го има хора, очаквайте го, да има нотка позитивизъм. И това ме е много ме надъхва, наистина, и много ме вдъхновява. Та, понеже съм, те слушава да, да споделяш, може ли да кажеш малко повече за това? А, не съм сигурна кой, кой аспект ще е най-релевантен, може би ти би избрала а, чисто като участници първи места. Да, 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 и, да. да, да. Самото олимпийско движение е много сериозно. Слушаме за състезания целогодишно, но всъщност най-престижните и истинските състезания са около 10-15 на брой. Те се провеждат основно лятото, защото така може всичките състезатели от всички държави по света да се обединят все пак лятото е времето за това, да. с целогодишна подготовка, но най-първата олимпиада е през 59-та година Международната олимпиада по математика, която а, се създава International Mathematics Olympiad. Мога и с а, абревиатурите да ви ги кажа. Даже когато си комуникирам с хора, които за първ път навлизат в тази тема, например, като говорим с журналисти, директно им изпращам един списък с абревиатури. За uh, so <laughs> uh, да се ориентират какви са съкръщенията, например, на снимките и статиите, които им изпращам. Mm -hmm. А, та, Олимпиадата е създадена тогава като начин за сплотяване на държавите от Варшавския договор България, Румъния, първото издание е през 59-та година, както казах в Брашов, в Румъния а, България е първоучастник още тогава, след това на останалите държави много им харесва, присъединяват се и те виждат го като възможност за международно сътрудничество даже се радвам, че в точно учейки международни отношения в история на източна Европа успях да си прокарам тази моя също страст и професионалните ми <съща> занимания, за да напиша цяла курсова работа, за да завърша която е посветена на влиянието на тези състезания в международните отношения. Това е много интересна тема. <laughs> това. Да, Миша, че не си спомням да съм го чувала, но, но е хубаво, когато човек свърже си вържи основната ами, си дейност. Да, с, с като, като ми просветна и си казах, всъщност да, тогава ето защо ми е толкова интересно. Да, в крайна сметка не работя международни, е, не е свързано пряко с международните отношения и конфликти, както хората биха очаквали, но съм си намерила моя си начин <laughs> да го да. Да, от перспективата на България е много интересно, защото от тези 10-15 състезания, аз го казвам така, защото. Девет-десет са международните олимпиади, другото са балкански и европейски, които се появяват като нужда тук на регионално ниво да се развива. За това не мога да кажа с точност. И България, ако не е инициатор, то със сигурност е първоучастник на голяма част от тези състезания. Ту говорим за престижни състезания, на които България изпраща свои представители, национални отбори, които се избират след къде ожесточени борби и къде то се наричат подбори. то е на, първо на, на регионално ниво, нали така и след това на национално. Да, и след това то вече... имат който е ученик и е ходил по олимпиади и знае, примерно аз съм се състезала по литература, което свършва с националния кръг. Няма повече, защото тук става въпрос за литературката да, в България. Да, да, Но всички останали неща, да. които имат международно ниво, могат okay. да, да те тръгват. Значи, работата на Министерството на образованието, за съжаление, свършва до националния кръг. И след това се намесва нашата организация, а, която а, комуникира вече с... А, университетски преподаватели, които а, поемат подготовката на тези състезатели. А, така да го обясня, ако отбора на похимия, например, той е от 4 човека, според регламентите, всяко състезание има различен брой хора, ако отбора е от 4 човека, то а, ще се сформира разширен отбор от 8 души. И от тези 8 души, ти може да си бил 8-я, но на подборите да се представиш достатъчно добре, че да се класираш в четвърката и да представляваш страната. Ага. Okay, и тоест това... има има реален момент на подбор, в който да, да, да. интервирати и. Ами, правите експерименти, правите теория, практика, много е така, навързано е. Това не го знаех, че има чак такъв. Е, да, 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 да. Че е, да. Това се случва, като приключат националните кръгове, да речем, април месец, mm -hmm. до юли, когато започват състезанията, се случва целият този процес. Те пътуват дали са в София, дали са из страната. Uh, сега някои се случва и онлайн, но uh, най-често са физически на място. Така че, може да се каже, че имаме една много голяма база данни от национални състезатели, но има една още по-голяма база от така наречените разширени отбори, от тези състезатели, които са също толкова добри, колкото финалната четворка или финалната тройка. Mm -hmm. uh, защото да не говориме пластовете под това, някой, който е стигнал до националния кръг и. Това не значи, че той, например, след като завърши не се занимава с медицина или също не е софтуерен инженер или нещо от този сорт. А, така че това е една огромна мрежа от хора, които де-факто са действащите в нашето общество в България, в чужбина, както и дете си остават винаги свързани и винаги се чувстват част от тази общност. А, но да се върна на статистиките, защото така <рискачам>, да, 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 да. но както разбираш, ми е много ценно и се радвам, когато ме питат за това. Над 1100 медала са спечелили българските състезатели от 59 година насам. След 59-та се появява през 68 ма състезанието по химия, след това по физика, дали не беше обратното, 9 та mm -hmm. 89-та започва Международната олимпиада по информатика в Правец. След това се появяват състезанията по астрономия и астрофизика. Това са две отделни състезания. 2003 година е последното така, от международните, което е по лингвистика, което също е по инициатива на България. Това е математическа лингвистика, една малко по-различна специалност. лингвистика? Лингвистика. Да, те вече махнаха математическа, но е лингвистика, ако ти е интересно мога да ти разкажа, 2003 година в Боровец е първото състезание mm -hmm, се провежда mm -hmm. и България е винаги много-много напред, естествено тези медали говорят доста за упоритостта на учениците и техните преподаватели и ръководители, защото все пак те за да стигнат до тези ръководители на национални отбори, техния... Uh, то не е само талант, то е подплатение от доста, все пак, амбициозно си упорит труд. Uh, те са изпъкнали на фона на, на усилията на останалите ученици, за да учителя, например, по математика да им каже, яви се тук на Олимпиада. Йокуржи, не, защото да, да. Много често говорим за ръководителите, които са академични преподаватели, са от бани, от университети. Те, те също имат много ключова роля. Но а, не по-малко важни са и учителите, които са редом с тях в класната стая всеки ден. Тук говорим, ако да не е станало ясно, за ученици от 9 до 12 клас. Някои по-младшите групи са а, от 7-8, а някои са и от 5 което е изключително впечатляващо. Т.е. Mm -hmm. те стигат до национални... Ами те националните са вече само след деветината. Сам... Okay, Окей, да. okay, добре. Супер. Връщам те на, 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 на <съкък> така, информираността, да <съкък> те наречем наистина, за, и за по-лесно, в, в сферата на живота с по-малко отпадък. Какво би било твоето послание към слушателите и зрителите ни в контекста на... на, на, на на информираността и, и защо всъщност, защо, Аджаба, е важно да се информираме. Ясно е, защо четем, понякога ще имаме удоволствие, ясно е, защото слушаме новини, защото те ни засягат много пряко. Обаче, живота с по-малко отпадък, защо е важно да се информираме и за него? Това си е една динамична среда, в която дори да не говорим само за отпадъци, а генерално за а, опазване на околната среда, също както много други неща. Си има своите тенденции в, в смисъла на, например, появяват се нови бизнеси в България, нови инициативи, нови политики. И за да си в крак с нещата, аз можех да си остана в 2017 и да не се интересувам какво се случва и там да си седа в една пещера. Образно казано, разбира се. За да. Да, да, да имаш яснота какво се да случва в света, как се развиваме, дали реално целите, които си поставяме, вървим към тях или даваме тия обещания, ма спазваме ли ги? Останалите държави за какво протестират, ние за какво протестираме, какви становища се пишат, какви работни групи се сформират. Да, да си малко по-буден по извън сламката и турбичката. Това е добър старт. Но една от следващите стъпки е да отхвърлиш, да, да надхвърлиш а, този аспект на нещата. Окей. Okay. Ще, ще завърша с един цитат на самата Рада, която тя сигурност не е предполагала, <laughs> че съм го взела от друг нейния епизод, но наистина ми направи много силно впечатление. А, и и а след това ще си така завършим <laughs> подобаващо с всичките послания. А, какво казва Рада? А, екологичният начин на живот ми помага да не съм егоист, да съм приземена и да съм наясно с заобикалящата ме среда, да се отърва от консуматорските навици. И се старая да практикувам осъзнатост, да съм наясно с последствията и избора си в държавата си, а и в обществото, ще допълня аз, защото знаете, че нашия подкаст много на си говорим за обществото. А, та, ме, просто ме вдъхновиха думите на радост, затова ще ги споделя и с вас. Може пък да чуете и други епизоди с някое, знае и нея не, сами, а, с, подкаста, който и тя създава. А, и може би от мен няколко думи за, за финал. А, и от разговора с Рада, и от изводи, до които съм стигнала сама, да се виси с други хора, които са така на сърце, има темата за природата и за природосъобразния начин на живот. А, баланса е основна част от това да се чувстваме добре. Ментално, физически, психически, той е важен, важен и в начина на живот с по-малко отпадък. Ам, всъщност, това, което си бях записала, че, че ми се иска да си вземете хора от този епизод, е, а, е именно, че в момента, в който станеш максималист, което аз имам трудността да правя, <laughs> предполагам, че не съм единственият човек на света, в момента, в който станеш максималист, Губиш а, здравословната връзка с а, идеята, към която се привързал, било то в случая а, да, да живееш с по-малко отпадъци и тази връзка с планетата вече не става естествена, тя става токсична. И може да се обърне с обратен знак, това си говорихме и се рада по-рано. Така че моя призив към слушателите е да бъдат... А, Търпеливи към себе си, а, да бъдат а, любопитни към, а, към темата като цяло от една mm -hmm. страна, а, и не на последно място да, да влияят и на другите около тях по положителен начин. За мен това е една положителна така а, тема, а, която, както и Рада спомена, когато с личния си пример, покажеш нещо, как може да се случи, много полесно човека утре ще го направи и сам. А, Рада, можете да последвате, както вече споменахме, както в Инстаграм, така и в Фейсбук, така и в LinkedIn, може би. Или за LinkedIn си говорим, защото, както знаете, аз съм един столкър като, като HR в реалния свят. А, а да, аз, а... аз даже на мен ми плащат за това, защото аз освен да комуникирам за това, на мен също ми плащат. Да... Аз това също гум, че съм професионален столкър, гугълвам хора в Фейсбук, в това, но това ми е работата. Налага се, да, налага се наистина. Ам... Последвайте, Рада. А, е моят призив също така. А, вижте, вижте блога и просто го отворете и вижте. Има интересни секции. А, тя си ги е кръстила доста къстамизирано, ако мога така да се изразя, <laughs> което мен, мен много ми харесва. А, вижте, вижте Инстаграм канала. А, вижте и хората, които тя следва. Защото в тази общност хората се подкрепят. А, а за общността на подкастерите да си поговорим две думи. А, можете да последвате канал 4 в Фейсбук, в Instagram. А, можете да ни харесате, можете да слушате предишни епизоди и също така. А, записвали сме с Симона Целянва, която е близка на Рада а, и всъщност е, също е един от силните гласове в тази общност. Може да чуете епизода от първи сезон. Па може да видите и другите рубрики за какво става дума там, защото ние сме, нали, ако да видите там акции, критика, да се какво точно си говорят хората. И ви пожелавам да бъдете ам, еко по най, най най добрия за вас начин. Благодарим ви, че бяхте с нас. Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на Фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на европейското економическо пространство.